от празничната ни програма продължава с театралната постановка «Златна българска приказка» в изпълнение на детската театрална трупа «Ние връбчетата» към начално училище отец Паисий с художествен ръководител госпожа Виолета Иванова. Моля всички в залата да изключат мобилните си телефони. На пазар, хукнал е млад и стар, пълен с хора е мегданът, още от зарана. Продавачи, купувачи, хитреци, зяпачи, пьоровото ще удари, всеки ако свари. Хайде! Давам лук! Едър, колкото и умру! За салатка, за турбица, на турбица по жълтица. Тук, народе, тук при мен, чесън още, оросен, бъди всякакви болешки и кихавици и тежки. Крупайте, скелетки люти, 9 планини прочути. Диги и половина, сладки като медовина, устните ми разходяват, жаждата ми отболяват. Диги, зрели диги, прави райските градини. На пазар, срещат се падар и цар. Пълен с хора е мегданът, още от зарана. Тупурдия, шариния, пълна оления. Приказки, песни гълчава, веселба и врява. Хора, тичайте по нощници, че свършват племените кошници. Към мъжите на издрава, вярвайте, побира крава. По-полека, без средници, бял хлеб за хубавици. Бабичките подмладява, младите разкрасява. Има стрък от чудна билка, прах косъм от кобилка. Първо мляко от овчица и перце от гълъбица. По-полека, без средници, бял хлеб за хубавици. Ябълка със сок на лята, пила слънце цяло лято. Яще златна, превъзходна, вкусна, хрусткава и родна. Не е като наумна чика, дето се плете и сика. Златни ябълки бълнува, гладен без комат сънува. Чухте ли? В нивата му растяла златна ябълка. По колко сайки продава? Мали, сигурно цял чувал жълтици е натрупал в хамбара си. Отдели е за фиданката? Ако е виждал ли е ябълките? Май до сега и той не ги е виждал. Всяка нощ някаква хала ги брули и краде. Знам я. Змеелището и ломяли. Знам я аз халата коя е на царя малкият син. Все глади като ламя. Не се наяде и не се накраде. Чу! На времето дядо ми разказваше, че жар птица се навъртала около тия места, цялата златна и огнена. От горния свят слизала. Може тя да е. Врели неки пели. Не знам какво е, ама тъй чух. Озреят 3 златни ябълки в клоните и хлоп, халата пристига и ги отнася. Я да го питаме. Да го питаме! Абе, момче, ражда ли златното дръвче, а кога ще донесеш да видим? Ей, съседи! Ей, другари! Пак бедата ме превари! Не за мен не сиромаха! Златни ябълките зряха! Уж съм силен, перчемлия, път не смогна да открия! Той от моята градина с
ябълките си замина. Цяла нощ седя и пазя. Дебна, слушам, бдя и лазя. А пък зарем в конака, само с бряка жално кряка. Тая зла, крадлива хала, здравичко се развилнява. Ябълчица не оставя. Казвайте, какво да правя? Чу, да му се не види. Ти сигурен си, че цяла нощ пазиш, да не пазиш на сън? Може ли ябълката да му се е пресилила? Той пусти глад. Не златни ябълки, ами златни прасета да ми се присъдят на човек. Мълчи! Чу-чува ли те царя? Да слуша! Хората с твърди очи взеха да сънуват. Пък той... Чуй сега, мамко, що ще ти речем? Слушай, момко, слушай, чедо, що ще ти речем? Просто е оня, дето гледа, сила и перчем. По-е-важно от речема, ум да има че го пахне юнакът, цял свят му се смей. Слушай, мъмко, ум и разум ти вземи от нас. Щом до вечера се върнеш уморен у вас, с нощи порежи си пръста, само пораси. Богата ще те подсеща, че заспълни си и когато блесне в мрака, Трети златен плод, скачай, бързо и не чакай, бий се до живот. Бутай тази хала, цялата в пеща, че да помни как е играла ябълки в нощта. Ей, вярно бе! Как не ми е дошло на ум? Тази нощ тъй ще направя! Благодаря за съвета! Живи и здрави да сте! Айде, а пък утре ще почерпиш по едно златно резенче. Да, цял живот пости, ако е мъж на място, курбан от ламя ще ядем. Ау, какъв хубавец! Ау, какъв юнак! Я, мамко, дай да ти погледна ръката, че да ти кажа, ще береш ли златни ябълки или само слюнки ще ти текат? Щото една е да искаш, друго е да можеш. Пък хей, трето и пето да имаш войчова дика. Бате, дай една жълтица, ще ти гледам на ръчица. Всичко виждам, всичко зная, от началото до края. Късмет голям те чака, ей го на, затоле в мрака. Тъй лъщита грее, ама там ли си, не смее. Всичко виждам, всичко зная, с приказки ще те омая. Дай една жълтица тука, за късмет и за сполука. Много лъже тази врачка, брей! Витоля бъде бе, чичо, честен труд си вадя хляба. Тъй! Хен много честен, хен много труд. Една думичка лъжа не съм издумала, че аз ако можех да лъжа, до сега царедворка да съм станала. Махай се, че като град на стоянка, цял ден ходи и махи хората. Ке и разправя, че и честни магии правила. А ти, мамко, късмет ще имаш. Момче, бягай към къщи да не ти избяга късметът. И още заради те да се обадиш, да кажеш какво е тъй, дето лъщи толкова. Аз ще ви кажа, бре хора, той дето лъщи е звезда зорница, като се събуди наш юнак сутрин в градината и тя блещулка ли блещука в клоните, до също като златна ябълка. Нощ минава вече, тежък ден беше, няма ли да дойде най-сетне халата, че да я преборя и да си лягам? Да знаеш как си ми легнал на сърцето, мамко, с чувал жълтици.
И в наше село няма такива. Хем хубави, хем много. Ама аз наистина съм задрамал и сънувал. Ама как така пък ще спя, като ме боли порязаното? Как сега де? Кой смее да се бори с мен? На човек ми мирише. На мен пък ми мирише на луканки. Не си играй с огъня, момко. Ще те лапна на 3 пъти. За всяка уста залък да има. Ще ти сека главите едно по едно. Едната като отрежа, другата да гледа и да помни. Ей, кръвожаден род е човешкият. Дай му сабя и гледай. По 3 глави на куп сече. Еми, твоят род какъв е? За троен краде. Да не си роднина царя, а? Дай ябълките. Ама аз вярно се познавала, бре. Ей, кума! Какво става? Их не сънувам. Их сто не сънувам. Има пера като птица. Пък в лицето хубавица. Да, тъй рече врачката. Само дето не каза какво е. Жар птица съм, момко, жар птица, на горния свят живея, човешко око не бива да ме вижда, зато и на ламя се преправил. Да, ама още утре ще се изправя пред 100 чифта човешки очи, да те види цяло село, да знаят какви ги вършат от горния свят гостите. Ние от долния свят да не сме по-долни, а? Той, да не сме по-долни, а? Пожали ме, момко, моля те, аз не съм коя да е птица, царица съм, а златните ябълки от нужда вземам. Не мога без тях. Сетих се, ако ме пуснеш да си ида, дар ще ти даря в замяна. Хей, иска да се отърве златно перо
от сърце те моля, аз ябълките вземам от неволя. Виж, златното в перцата ми тъмнее, не хапна ли от златен плод, не грее. Пусни ме тази нощ да си отида, не дей тъй, в сърцето си обида. За двете златни ябълки от мене ще имаш дар, девица неродена. Вярно ли казваш? Да не ме лъжеш, че е бил от горния свят? Не я слушай! Остави ги ти от горния свят, че нагорно ще ти дойде. Скрий се за това дърво и само гледай. Не си от майка носена, не си с мляко кърмена, слъчи си омагьосана и стих дъждет закърмена. Не си от татко галена, не си с цвете кичена, устата ти е алена, очите ти метличина. Това е, момко, моята отплата, невеста чумна, с коси от злато. Пази я, закриля я и живейте в мир и сговор. Хей, ама вие от горния свят, благодаря, ще се гледам като писано яйце. Ще видим кога като писано яйце ще гледаш. Мене ще гледаш и хора от сватбено ще играеш. Хей, съседи! Хей, другари! Днес ви каня за сватбари! Ябълчица... Златни ябълки не нося, а девойка, хубавица. Лових си не жар птица, а девица, хубавица. Уха! Ихаха! Ела, душички, нещо да ти кажа, ама само между нас да си остане. Кажеш ли на някому ще се развали? Много си хубава, то се вижда. Ама бива ли момиче с коси от злато и лице като и капка да носи такива прости дрехи? Златни дрехи, по-ще ти приляга, нали? Булка ще ставаш. Край селото тече една чудна река. 7 води сменя. Червено ли мещеш, зелено ли, синя ли, ама най-лъщи е златната вода. Изтърпиш ли я и се потопиш в нея, цялата златна ще станеш. Най-личната булка в селото ще бъдеш. Хайде да те водя. Но момчето ти няма да казваме, да зяпи като те види. Хайде. Ех, че радост ме споходи, момък мил по мене ходи. Скоро булка ще му стана, с чудна булчинска премяна. Нямах майка, ни бащица, но поднесам годиница. Ех, да знаеш как мечтая, да ушетам всяка стая, да си окача перденца, да си посадя цветенца. Гледай, гледай,
сега тече червената вода, след нея иде златната де. Като текне бързо скачай. Готова ли си? Готова съм. Помощ! Помогнете ми! Помощ! От ябълка била родена, да гние в тинята студена. Тук каско си от злато грея, на сватбата й аз ще пея. Не съм от майка носена, не съм с мляко кърмена, с лъчи съм омагьосана и стих дъждец закърмена. Че радост ме спогоди, мама Мил по мене ходи. Скоро булка ще му стана, чудна булкинска премяна. Ще видим кого...
всичко е написано там. Ела, нали ти ми предрече преди този голям късмет? Ела, виж, каква ще е първата ни рожба? Всичко ще ти кажа, всичко, а дали е истина, сърцето ти ще каже. Живяла някога мома, от ябълка родена, не жалела, че с люби била сгодена. Очите бистри езера, с обич, сърцето с обич пълно, но злата врачка я завидя и злото мигя покълна. Поеха двете към реката, която сменя 7 цвята, и злата врачка без пощада, девойка невинна млада, натисна силно под водата, додето вече на реката. След той от крана и с обмана и хукна души за смяна. В реката коши позлатени, наместо нея да се жени. Момичето едва изплува, до днес тъгува и пътува и дири своя момък. Славен, неотменял и незабравен. Историята свършва тук, тъй рекла е съдбата, а неродената мома, че гледа на реката. Очите ти се лъжат, ало сърцето ти знае, че хубостта, че обичта под скъсан чул сияе. Чакай, вярно ли е? Боже, какво ми дойде до главата? Тя ли е? Не, тя е! Не я слушай, лъже също като врачка. Ела ще от мен. Очите гледат, но сърцето вижда. Невестата ти истинска е тази. Коя е тази, дето ме обижда? Лъжа са думите, тя ме мрази. Добре ме виж, наричам се Жар Птица. Света на светлината съм царица. Царица, гръмци, крадла като мене, навляква перушинки по-златени. Нечиста сила криеш в сърцето, от нея погрознява ти лицето. Добре ли чух? Наречи ме грозница, сега ще те оскубя жалко птицо. От злото като че в тебе свито, сърцето ти отдавна е пробито. Бъди това, което ти отива, превръщам те в ябълка червива. Прей, ако не го бях видял с очите си, нямаше да хвана вяра. Ще я нося на прасето, че е гладно. Ще трогаха Иванчето. Хайде сега да нагизим булката, че сватба ни чака. Да се хванем на хорото! Да се хванем на хорото! Даримо нас Доброто! Кой каквото се, това ще пожуне. Буре ли поле, буре ще го спали. Булката ги зося, а женикът да светля. Право дома хора, всяка умна книга, говорната божина, планина отива. Нека шар в очите има, до година да се дрива. Много добро направиш. Хвърли го в морето. Няма да забравих твоя дар сърцето. Да се хванем на хорото, да е живо в нас доброто!
уважаеми учители. 145 години са много добър повод вие да покажете традиция, успехи, знания, самодейност и всичко, на което учителите в това прекрасно училище са научили децата. Честит празник! От името на кмета на община Симеоновград и от името на общинска администрация Симеоновград. Аз съм се подготвила реч, но ще ви кажа, че видяхте, че нашите деца са златни.